студиото на Клуб Инвестор. Вече сме с, както ви обещах, Даниел Дончев, изпълнителният директор на Експат Асет Менеджмент, за да коментираме пазарите. Големия въпрос е, предвкусват ли вече инвеститорите за връщането на трън в Белия дом, защото се оказва, както чухме от Боби Филипс, че не е толкова сигурно, че това ще стане. Здравейте, добре дошли, благодаря, че сте тук. Тя, традиционно юли август са по-кротки на пазара, нали? Обикновено, но каква е ситуацията към момента? Да, така е. Традиционно са по-спокойни месеци, са, традиционно с по-ниска ликвидност на пазарите. Но пък, както виждаме, не липсват събития, които да, така да карат пазарните участници да се вълнуват. Политическия сериал в Америка, който... Политическия сериал, нали, за който споменахте. Това наистина през последните седмици наистина се забелязва тенденция, която пазарните участници се настройват сякаш следващия президент на щатите ще се казва Доналд Тръмп, тъй като някои от типичните представители на компании и сектори, които бяха печеливши при неговото управление, сега започват да се така... Абе, ние си ги спомняме, ама я да ги изредим пак. Да. Кои са тия компании и сектори, които бяха печеливши при Тръмп и това, което би се върнало? Сега аз първото нещо, което ми хрумва, е енергиен сектор. Енергийният сектор, и то особено стария енергиен сектор, а не този свързан с нали, не зелена енергия. Зелена енергия, а точно, въглеводороди. Точно така. Всъщност заявката на Тръмп е точно в обратната посока. Тоест всички зелени инициативи, които беше предприел Байден, да ги откаже и да бъдат прекратени, което означава, че доста от тези производители ще бъдат така доста ударени. Добре, а същевременно стария енергиен сектор... Айде пък... да сме още по-конкретни сега. Ясно е, че не даваме никакви съвети за покупка или продажба на какъвто и да е актив, нито инвестиционни съвети, но кои са тия компании, които са в енергийния сектор въглеводороди? Или това са строители на тръби, инфраструктура? Добив на петрол, на газ. Exxon Mobil, пример. Да, старите традиционни компании, които са, нали, от този сектор, които, нали, така бяха застрашени или до някъде конкурирани от новите проекти в зелената енергия. Те са по-скоро вече, нали, знаем, че Тръмп сериозно се застъпва за тях и традиционно така голяма част от електората му е така сериозно заед в този сектор. Така че, нали, той, както бяхме свидетели при предишния му мандат, сега и заявките при евентуално спечелване на изборите са, че тези компании са съществени, ключови и на тях трябва да се така оказва сериозна подкрепа при нали, бизнес дейността. Добре, освен сектор енергетика, кой друг сектор? Сектор отбрана и сигурност е нещо, което също така се очаква да бъде в сериозен положителен ефект в евентуалното спечелване на Тръмп, защото тези компании... Защото той ще натисне европейците да купуват от тях. Знаем, че негово отношение е точно такова. Той, нали, е радетел за по-голямо харчене в посока отбрана и сигурност, много по-голям процент от брутния вътрешен продукт, отколкото бяха свикнали, им харесваше на европейците. Дори и не само на тях. Сега наскоро имаше един намек към Тайван. Нали, ако искат да Америка да ги пази, трябва да си плащат за това. Или по-скоро да се въоръжават и да използват техните заводи и оръжия. Традиционни сектори. Енергетика, отбрана и сигурност. Отбрана и сигурност. Третото кое? Значи, тук може да кажем, че и по-малките компании, за разлика от тези, които бяха до момента лидерите, нали, знаем какво се случи през последните години и половина, може би две вече ще станат. Големите технологични компании бяха шампионите в представянето на акциите. Най-големите компании поскъпнаха най-много, за разлика от всички останали, които може, дори ако направим една бърза сметка от началото на годината, повечето сектори дори са на отрицателна територия. Знаем къде са основните индекси. А големите технологични или като цяло технологичния сектор пък е с още по-добро представяне. Другите, нали, по-малките компании с по-малката капитализация, те от началото на годината са близо до нулата, нали, като представяне.
И виждаме, че те започнат... Като казвате по-малки компании, такива с каква капитализация имате предвид? Ами, сега, тук при, нали, за нас може би звучи странно, но малка капитализация е приемана компания с 50 милиарда нали, долара пазарна капитализация. Нали, разбира се, за нас това са огромни компании, но те принадлежат в по-малките компании, нали, такива с малко по-средна капитализация. Те са нали, потенциални... така потенциални кандидати за наваксване на спрямо останалите големи компании, защото знаем, че Тръмп имаше така не толкова добро отношение към големите технологични компании. Нали, имаше така изказвания, че една част от тях не плащат данъци. За Амазон ставаше въпрос. И той ги нали... натисна да върнат, нали... Да. Някой да си върнат централите в Америка. Точно така. И нали, тук ако изключим, може би, Тесла, всички останали големи технологични компании, така имаха проблеми по време на първия му мандат. Не, че имаше някакви страхотни проблеми, но е възможно, възможно е при евентуалното му стъпване в длъжност да изпитат отново някакви регулаторни въпроси. Ама изключваме Тесла от тая група заради флирта, който наблюдаваме между Мъск и Тръмп в последните дни. Да, той, и не той само. Флирта, той флирта в последните дни, но то всъщност... Си е дълготрайна връзка. Дълготрайна си е връзката и тя си е още от нали, години. Човек така, играе изказва... на сигурно. Той не случайно е сред най-богатите. Да, изказва симпатии към неговата политика. Бяхме нали, свидетели по време на COVID нали, пандемията, как Мъск подкрепяше точно политиката на Доналд Тръмп, която нали, беше малко по-либерална, за разлика от демократите, които бяха тотално така привърженици на големите ограничения, на носенето на маски и така нататък. Така че тази подкрепа датира от доста време, но сега вече имаме и така официализирана, като и конкретни цифри бяха показани нали, на масата, което нали, вече още по-сериозно показва подкрепата на Мъск. Добре, как изглежда обратната страна на монетата, ако тия сектори, дето ги изредихме, енергетика, отбрана, сигурност и по-малки компании с капитализация 10, 15, 20 милиарда, защото големите технологични са по 2 трилиона. Обратната страна на монетата, кой би пострадал? Откъде да се бяга? Кои са тия зелени неща, които биха изпаднали в класацията според вас? Да, под риск са тези производители, нали, да говорим за соларни паркове, нали, вятърни и така нататък. Всичките, които са обвързани с този нали, зелена енергия. Споменах и големите технологични компании, които нали, са до известна степен няма да се чувстват да плуват толкова в свои води, както беше досега. И Nvidia ли вкарвате в тая група? За Nvidia ми е трудно да кажа, защото тя някак си е по-различен от големите, примерно Apple, Microsoft и така нататък. Защото тя е закъсна, тя Nvidia ще закъсна. Да, така е. Като цяло по-косвен ефект го виждам при тях, отколкото нали, пряк. Collateral damage. Да, по-скоро така. Защото наистина основният нали, потребител на техните чипове са пак тези големите технологични компании, така или иначе. Така че при тях ефекта наистина ще бъде косвен. Забелязвам през последните няколко търговски сесии, че се наблюдава точно това, за което говорим. Тази ротация на инвеститорите от най-печелившите компании, които бяха до момента, от сектора полупроводници, нали, технологични като цяло, разпродажби при него и насочване към други, които до момента бяха изоставащи, нали, за които говорим. Например, индекса на компаниите с малка капитализация от началото на месец юли е някъде около 90% нагоре, което за такъв кратък период е доста силно представяне. А същевременно, например, NASDAQ технологичния индекс е близо до нулата. Тя разбираше, картината беше точно обратната през последните години и половина. Нали, това доведе до сериозен дисбаланс. До сериозен дисбаланс, което сега нали, се вижда, че като че ли започва такава ротация към тези изоставащите и сравнително доста по-евтини сектори и компании.
за разлика и прибиране на печалби от тези, които бяха лидерите до момента с изключително добро представяне. Добре, големите въпроси. Първо, ще има ли сериозна корекция, която да предстои? Нещо има ли, което да ви навява на такава мисъл? Сега под сериозна корекция, нали, да се приема, че такава, която е над 10%. Нали? Тогава можем да кажем, че е малко по-сериозно. До 10% е приемлива и нормална корекция. В момента така, инвеститорите са доста оптимистично настроени. Инфлацията пада. Чакат, нали, се сваляне на лихвата. Да, растежа е добър. Това все ли още е така наречения soft landing на Джей Пауъл? Точно. За който се говори от две години. Нали? Това чакахме точно, да стане. Точно това. И до някъде вече, нали, виждаме, че той започва да се материализира. Но все пак нямаме още финалната картина, защото вие сте прав, инфлацията намалява така с прилични темпове и особено така наречената основна инфлация или кор инфлация, която, нали, най-вече се наблюдава от Федералния резерв и тя показва признаци на намаляване и така на основните компоненти, които бяха доста така стабилни, сега в момента започнаха и те да намаляват, което е позитивна новина и вече очакванията са, че намалението на лихвите ще започне вече през месец септември в щатите. В Европа вече то е факт. Вече имаме едно намаление и се очаква, нали, Европейската централна банка да направи още няколко до края на годината. На фона на това предстоящо намаление от страна на ФЕД на лихвите, нямаме основание за сега да очакваме някаква по-сериозна, по-дълбока корекция. Да, може да очакваме такава, примерно до 10%, която е нормална и се случва периодично. Не се е случвало така от известно време, което, нали, е предпоставка, че може да видим такава. Той е добър момент за отваряне на позиции. Да, ако погледнем, примерно, летния период, е така, доста често се случват такива малки или малко по-големи корекции. Като съответно това е до някъде породено и от това, което споменах, че инвеститорите са доста оптимистично настроени. Позициите са доста, нали, в дълги позиции. Късите позиции са доста минимални, което означава, че инвеститорите вече са настроени за позитивен тренд, което традиционно е така предпоставка за една корекция. Но ако кажем, че в момента, нали, до края на годината така перспективите за някакво сериозно икономическо влошаване не са налични, означава, че най-вероятно това ще бъде нормална корекция, а не някаква по-сериозна, нали, както, нали, споменахте, да, малко по-голем. Добре, да минем набързо през другите неща, да кажем петрол, злато, биткоин. Някъде има ли някаква по-голяма волатилност, нещо, което си струва да коментираме? Златото, виждаме, че е близо до рекорд. То отбеляза сега отново повишение през последните няколко дни и седмици. Като геополитическото напрежение покрай тези инциденти, нали, и това, което се случи, така бяха причина за отново търсене на златото, нали, малко по-вкратосрочен план. Тренда при по-дългосрочната тенденция е такава, че златото остава доста търсен актив от всички, включително от дребните инвеститори, през по-големите и минавайки до централните банки отново. Нали, златото в момента е най-конвертируемия актив в света, защото той е по-търсен дори и от американските държавни ценни книжа. Защото всички така централни банки от развиващия се свят увеличават валутните си резерви, като предпочитат те да са насочени към един по-висок процент от злато, което, нали, е постоянна причина за търсенето на ценния метал, а същевременно перспективата за това, което си говорихме, че, нали, централните банки са в процес на стартиране на намаление на лихвите. Това е допълнително добра новина за златото, което е, нали, знаем, актив, който не носи някаква твърда доходност под формата на лихви, дивиденти и така нататък. Инвеститорите предпочитат да инвестират в него само заради поскъпването на потенциал на цената му. При петрола имаме така известна волатилност. Сега цената се движи така в една граница, което, нали, е породено от това, че
летния сезон като цяло е силен и търсенето е по-високо. Точно пътувания... сега пътуват хората, да? Да, точно сега е такъв период на пътуване. Нали, знаем, че дори при тази по-така топла топъл период се използват и, за охлаждане, примерно и в щатите. Така че в такъв един период търсенето е по-високо, така че нали, цената остава на така сравнително добри нива и потенциалното повишение е вероятно през следващите няколко месеца. Биткоините? Ами там има така, има си нали, традиционно волатилност. Видяхме нали, съответно и малко понижение от най-високите стойности, нали, така че няма някакъв... Няма нещо специално, радикално ново. Нещо специално. Да. След нали, еуфорията, която беше от създаването на ETF-а, който нали, така доведе до сериозни ръстове, това се поизконсумира вече и ефекта приключи, което нали, вече в момента е така сравнително... цената се движи в така една по-широка граница, без някакви съществени нали, причини за добре. Сериозни движения. Тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрави. Благодаря. И успехи. Надявам се до скоро. До скоро. Даниел Дончев, експат Asset Management, гост в студиото на Клуб Инвестор. Дано да ви е било интересно. Това беше всичко от екипа на предаването за тази седмица. Благодаря ви, че бяхте с нас и останете с Bloomberg TV България.